Брат, ще трябва да правим една игра Facebook Application. Какво трябва да стане? Ами трябва да ни направиш една спецификация долу върху как ще изглежда играта, какво ще бъде историята в нея. Ние после го пускаме в екипите различните. Те си правят анализа на тази спецификация, дават корекции, казват какво може да стане, какво не може да стане, как трябва да бъдат променени някои от нещата, ако има проблеми. И в общи линии това нещо го пускаме обратно и вече вие казвате, нали, нанасяте корекциите, казвате дали сте окей с нашите коментари и правим. Започваме вече да работим по въпроса. Оттам нататък първите неща, които трябва да се направят са графика, аудио. Сними за енджина на играта горе-долу как работи, за да знам как да си направя креатива и графичната част. Ами, принципно, самия енджин, той трябва да се избере спрямо конкретния сценарий. В по-големия случай игрите, които се правят за Facebook, те трябва да са леки, нали? Не може да са с 3D-та и с супер високи изисквания, просто защото браузъра ги визуализира и има проблеми. Стандартният енджин, който най-често се използва, той си е двудименционален, съответно трябва да бъдат плоски самите графики, да няма 3D-та в тях и се разчита основно на движение и промяна на самите герои, но не в анимацията, по-скоро в тяхното местене, въртене, в такива ефекти, които нямат нужда от допълнителни кадри за анимация. Понеже анимацията, която се случва в играта, във всеки един енджин е по един и същи начин, тя си е с спрайтове. Де-факто имаме колекция от кадри, които всъщност описват анимацията и всъщност енджина просто ги лупва тия кадри, създавайки този ефект. Обаче, за да не се натварва супер много играта, трябва да са ограничени в кадрите. Повече от 6-7 кадъра вече става много тежко и затова самите анимации не са супер плавни и трябва да има допълнителен ефект, примерно преместване, въртене. По този начин, карайки окото да не усеща, че анимацията не е толкова качествена или че е с малко кадри. Ако искам играта ми да е малко по-разчупена, примерно като Angry Birds, какво правим? Принципно има и други енджини, специално техния енджин на Angry Birds, ние също можем да го използваме. Тя е единствената разлика в енджина между този, който бихме използвали стандартния и този, че той има physical engine, т.е. обектите реагират като истински на базата на някакви физични свойства. По принцип, вече ако преценим, че играта е в такъв формат, принципно за вас няма разлика, просто ние ще сменим енджина, който да поддържа съответните физични свойства. Оттам нататък нещо, което също може да се направи с всеки един от тези енджини, понеже при тях принцип е абсолютно еднакъв, е изометрия. Относно анимациите, трябва за да можем да покажем сравнително привлекателна анимация с малко кадри в самата анимация, трябва да заложим основно на смяната на физическата трансформация на обекта. Ако приемем, че имаме един обект, в който е изобразен един спрайт, то самия спрайт може да бъде анимиран до, да кажем, максимум 6-7 кадъра. Оттам нататък, за да създадем една приятна за окото анимация, трябва да комбинираме тая смяна на спрайтовете с някакво физично движение в рамките на самата игра, т.е. или да го движиме на някъде, или съответно да го ротираме. Типичен пример е Angry Birds, където птичето, когато стои на едно място, то има супер привлекателна анимация. Всъщност единственото, което се случва е това птиче се дърпа нагоре до някакво ниво, след което физикалният енджин го пуска надолу и започва да се топа. И имаме една ротация, която се извършва и в същия момент, някъде между тези всички действия, т.е. ето вече имаме 6 действия, които всъщност нямат нужда от допълнителни спрайтове, не биха натварили самата игра. Единственото нещо, което се случва, е пилето да мигне, което е общо взето 2 или 3 спрайта максимум.
Но въпреки всичко, играта, както всеки знае, има много хубави графики и изглежда доста привлекателно. В общи линии, ако имаме игрално поле и обект, ние трябва да целиме неговото движение в пространството. Най-малкото давам пример с, да кажем, една птичка, която, да кажем, ние сме анимирали с 3-4 фрейма, които в интерес на истината, дори без никакъв друг транзишън, те изглеждат окей. Когато са лупни тази анимация, понеже тя е далечен обект, окото не е много фокусирано върху нея, понеже играе в другите интеракцията на друго място и тя не пречи, така да се каже. Обаче самия факт, че тази птичка стои тук като закачена за играта, създава в един момент така неприятно усещане, че тя нищо не се случва с нея. Тоест, ако тази анимация се спазва, то би било логично, примерно, тази птичка в един момент да изчезне от екрана, защото тя първо, че не може да лети в цялото време по време на играта, без да промени физичното си положение. Второ, няма как пък да я лупваме и да я разхождаме из целия терен. Просто по-логичното е тя да се появи в един момент в сценария на играта и самата анимация да я изкара извън екрана, след което вече самия обект да се изтри. Другото, което е, когато имаме самите спрайтове да бъдат когато самите, да кажем, анимацията на обекта, неговите спрайтове създават триизмерно, така кажем, усещане, т.е. приближаване или отдалечаване на обект. Примерно, ако една птичка приближава, то нейната анимация би била нещо такова. Логично би било, когато се изпълни последния кадър от анимацията, понеже тази анимация тя не може да бъде лупната, понеже тя птичката не може, нали, да изчезне обратно и пак да се появи, то би следвало една такава анимация в сториборда отново да бъде с някакъв транзишън, който в последния кадър на анимацията да изкара птичката извън екрана. Да не ти кажем, че ще направо да се мъкна.